увеличение на строителните такси и разрешения за строеж. И най-важното там е, че се въвежда такса за ползване на спортната зала от спортните клубове. Откриваме процедурата за финансово оздравяване на община Дупница, така дългоочакваната процедура, с която всъщност ще имаме достъп и до национално финансиране срещу ангажимент за финансово здраво управление. Нещо, което си го говорихме на последната сесия, че това е плод от усилията на целия екип да стигнем до достъп до този ресурс и вече го имаме, защото ние така или иначе притеснения от използването на здрава финансова система нямаме. Така или иначе вече 4 години се управлява с здрава ръка финансите на общината. От тази гледна точка се надявам, че до края на мандата това, което сме обещали, ще бъде изпълнено, а общината да бъде с нулеви дългове. Ще приемем и проекта за интегриран градски транспорт, всъщност ще делегираме права за кандидатстване по този проект, с който всъщност ще подновим инфраструктурата на всички важни артерии в града, по които се движи масов градски транспорт, включително инфраструктурата на социалните жилища, която е проблемна и продължава да бъде и до момента така. Ще разгледаме и наредбата, предложена от групата на ОДВ за обществения ред на територията на града. И ще вземем решения за провеждане на конкурси в болница Свети Иван Рилски, финансово-счетоводната къща и ГУМ Дупница, като намерението беше и за ВиК Дупница също да има такъв. Колегите на председателски съвет решиха, че преди всъщност да знаем какво е бъдещето на ВиК Дупница, не е логично да провеждаме конкурс за неопределен срок, имайки предвид, че може този срок да бъде няколко месеца. Също така ще вземем решение, с което да кандидатстваме по проект за саниране на болница Свети Иван Рилски. Проектът е с ЕСКО-ДОЛ. Това си говорихме на предната пресконференция. Това са акцентите от точките на предстоящата сесия. Сега ще ви дам думата за въпроси, защото вероятно имате такива. Ученическо управление, защо не е включено в... Не е изтекал договор. Там кога е? Не мога да ви кажа. Не съм го проверен. Доволен ли сте от управителя на общинската болница? Аз лично да. Нямам място за каквито и да е притеснения, имайки предвид особено факта, че носа и партийна и персонална отговорност с приемането на тази номинация. Прие ангажимента да изпълни една изключително тежка програма. Финансовите резултати и конкретните мерки показват, че до момента всичко това, за което е поел ангажимент, се изпълнява по начина, по който е поел ангажимента. Дори нещо повече, странно в пространството се тиражират разни слухове, няма абсолютно никаква нагласа, напрежение или каквото и да било между групата на ГЕРБ, между политическа партия ГЕРБ на територията на областта и община Дупница с ръководителя на общинската болница. Напротив, ние имаме съвсем ясно зададени приоритети, ясен срок, който сме приели, и то е 6 месеца. Така че както за болницата, така за всеко друго предприятие, както за Тимчев, така и за всеки друг директор, ако ние имаме ангажимента да проведем процедура в рамките на този период, го правим и ще го направим винаги, когато имаме такъв ангажимент. Необяснимо за мен е
и подписка от страна на голяма част от медицинския персонал в болницата в подкрепа на Тимчев. Тук не си играем на кръгове и не правим театър. Нали, имаме ясен срок, този срок изтича. В рамките на времето, в което ще изтече, ние сме длъжни да направим конкурс и го правим. Нито сме си снели доверието, нито ще си го снемем. Това не означава, че ние ще завуалираме под формата на някакви удължания на договори или каквито и да било ангажименти задкулисни, подкрепата си за Тимче. Като е добър, може и знае да се яви на конкурс и да спечели. Още повече това, което ще ви кажа, комисията на конкурса специално за МБАЛ ще бъде само от външни експерти, за да избегнем абсолютно всякакви подозрения за някакви задкулисни игри или влияния. Няма дори да има представители на общинската администрация. А на Общински съвет? Няма да има такива представители. Изключително комисията ще бъде съставена от външни експерти, съгласно наредбата, разбира се. А от други управители на дружества снемате ли доверие? От тези, които сега предлагате да се проведат конкурси? Ами всички дружества, на които се провеждат конкурси, са с изтекли договори на управители. Да снемам доверие, не мога да кажа, че съм имал или нямал на същите доверие. Тези дружества не работят с доверие, с резултати. Това са търговски дружества. Казал съм го нееднократно, че и двете дружества, в които се провеждат конкурсите, могат да бъдат с по-добри резултати. Ако това е снемане на доверие, да, за мен не звучи така.